предният епизод видяхте най-различни кутии, карабинки, куки, утежнения, поводи и разбира се оплетки. Преди да започнем с клипа, ще ви разкажа малко повече за моята страница във Facebook Kurtev Fishing. Там качвам най-различни снимки от риболовните ми излети и новостите в бранша, като се старая да публикувам ежедневно. Също така ще съм ви много благодарен, ако я харесате и ме подкрепите в това, което правя. А сега ви пожелавам приятно гледане! Продължаваме, приятели, с следващата тема, която е кутиите и чантите, които може да носим по себе си. Ще започнем с един изключително интересен аксесуар, който е отново брандиран от Sakura, но е на марката Meiho, изключително високо качество, а именно коланът, който се слага около кръста и се използва за най-различни примамки. Това е един изключително успешен продукт от Sakura, като сега ще ви покажа какво е това чудо и за какво иде реч. Самата кутия е намалена на 29 лева и изключително много се замислям дали и аз да не си взема една такава. Кутията се слага на кръста, като пристига с колан, който може да си контролирате какъв размер да бъде според вашето телосложение. Кутията е изключително приятна, защото има отделение за кохер. Ето какво представлява тя. Тук. Самото отделение за кохер е изключително приятно и добре измислено, защото кохера си застава и не пречи на самата кутия и на ръцете ви. Отваряме отделенията на кутията, които са с изключително лесно отваряне, а именно с натискането на този бутон. Както виждате, щракнали кутията, няма шанс от отваряне. Отворите кутията, натискайки бутона, ще разкриете две отделения, които сега ще ви покажа с какво могат да ви бъдат полезни. Ето коланът, с който тя пристига. Разбира се, колана се стяга около вашия кръст. Ето тук, едното отделение, именно тук, може да се сложат бурканчета с силикони, съответно могат да се сложат и пакети с силикони, могат да се сложат воблери в кутийки или най-различни наливни неща, като предполагам, виждате, отделението е празно, то е свободно за най-различни примамки. Може да се побере и една такава кутия, която ви показах преди малко. Кутията се слага вътре без абсолютно никакъв проблем и съответно вътре си държите карабинките и вирвелите. Тук отстрани в второто отделение, както виждате, имате не едно, не две, а цели три отделения за примамки, като тук може да си ги оставите да висите. Дали ще бъдат клатушки, воблери, блесни, без отношение. Става въпрос, че ето именно тези тук стенички ви подпомагат да подпират самите куки на тях и като седи самата кутия в вертикално положение, примамките увисват надолу и няма шанс от разместване. Кутията се затваря хубаво и всичко е съхранено. Изключително лесна за употреба, изключително полезна. Показвам, ловима риба. Вместо да махаме чанти, да вадим, ако имаме раница отзад, това ни седи на кръста. Директно отваряме, сваряме примамката, прибираме, взимаме нова и сме готови да продължим с нашия рибов. Изключително удобен аксесуар, горещо го препоръчвам, като разбира се, ако искате да си закупите така, може да ми пишете на лично съобщение или да си поръчате от сайта. Кутията е един аксесуар перфектен за състезания, тя е изключително удобна за бърза смяна на примамките, затова ако се състезавате и имате нужда от кутия, предлагам ви да разгледате именно тази, защото е изключително удобна и практична. Втората чанта, която ще ви представя, този път е мека и се слага по ето този начин. Като тя седи тук отзад и не пречи на замятане. При смяна на примамки, обръщаме и директно разполагаме с отделенията на самата чанта. Сега ще ви представя какво съдържа тя и какво може да се побере в нея. Чантата е изключително удобна, защото е с незапарваща материя. За летните месеци
Материята, която прилепва към тялото ви, е дишаща, т.е. няма шанс от запотяване излишно от чантата, която носите. Тук отпред има малко ципче, в което най-вероятно може да си оставите ключове, документи, телефон или други неща, които са по-малък размер. Ето тук първото отделение, първият джоб, както може да видите, е непромокаем. Всичките джобове, трябва да потвърдя, са непромокаеми. Съответно чантата падна ли ви, нищо няма да бъде намокрено. Тя е изключително лека и изключително функционална. Вътре може да си приберете най-различни кутии, но разбира се, трябва да се съобразите с размера на този джоб. Ако не успеете да се поберете в този джоб, разбира се, скоро са предвидили и още два джоба с още по-голяма големина. Като най-големият джоб е именно този, който ще ви покажа в момента. Ето виждате колко се отваря той. Тук вече може да приберете даже и вода, мисля, че може да се побере. Може да оставите сандвичи, ако успеете отпред да си поберете кутиите. Да кажем, рибовните несери тук ще влезат без абсолютно никакъв проблем. И отново виждаме, че тук има малки отделения, в които може да си приберете документи, пари или по-важни вещи. Отново имаме ципче вътре в самия джоб. Като тук, например, може вече да си оставиме това ципче, води към мрежата. Към самата мрежа може да си оставим нещо, което не е чак толкова важно или примерно не го използваме чак толкова много по време на риглова. Тук с залепващия механизъм имаме отново още един джоб. Най-големият джоб в случая ни представя три отделения, в които може да поберем най-различни риглови аксесуари, кутии или, разбира се, лични вещи. Представя ви последният джоб, който е среден по големина, а именно този, който е между малкия и големия. Той не е чак толкова голям. Разбира се, в него може да сложите кутия. Изключително практичен и удобен за използване. Чантата е една страхотна такава. Като виждате, нейният дизайн е добре измислен. Чантата не е голяма по размер. И, о, забравих да ви покажа, има отделение и за кохер. Сакура и за това са помислили. Слагаме тук вътре кохера, залепваме слепката и готово. Имаме перфектно снаряжение, където може да поберем всичко. Показвам ви още веднъж изправен. Чантата тук се отваря без проблем, взимаме каквото ни трябва. А докато ловим риба, за да не ни пречи, може да се сложи по ето този начин и да се замятаме без да ни пречи самата чанта. Третата и последна чанта, която ще ви представя, отново е мека на марката Sakura. Като самата чанта тук вече ни представя малко по-малък размер от предишната, но също толкова практична. Чантата отново се слага по този начин. Забравих да кажа и преди малко и на предишната чанта, като тук има механизъм, съответно да настроим как ще ни е по-удобно. Дали самата чанта ще ни бъде по-удобно да бъде по-ниско или съответно да качим малко по-нависоко, където ще ни бъде по-удобно за взимане и валяне на различни примамки. Тук на тази чанта този път е предвидено място за бутилка. Ето тук може да приберете вашата вода. Поставяме шишето вътре. Отзад има най-различни аксесуари, които може да ви помогнат. Например, ето този карабинер. Мисля, че може да свърши много полезна работа в някои ситуации. Не знаем кога ще ни потреба, но е една добра добавка, която би ни помогнала в определени ситуации. Започваме с самите отделения на чантата. Чантата, както виждате, отпред е с штракащ механизъм, като тук вътре, длъжен съм да потвърда, отделенията отново са непромокаеми и не е проблем, ако изпуснете тази чанта във водата, като гарантирано нещата ви ще останат сухи. След штракащия механизъм, тук вътре ни се откриват две отделения. Ето го първото, ето го и второто. Изключително добре измислени отделения, в които може да прибереме кутии или съответно лични вещи. Самата чанта не е чак толкова голяма по размер, като съответно аз ако използвам тази чанта, бих си я взел за кленски риболов, защото там кутиите са по-малки, бих си я прибрал, разбира се, вода бих си сложил отстрани и има място и за някой сандвич и друга лична вещ. Т.е. всичко, което ни трябва, може да побереме именно в ето тази чанта, въдицата и сме готови за риба. Сега ще ви покажа и вторият негов джоб, а именно главното отделение. Главното отделение, както виждате, е изключително голямо. То вече ни предразполага към няколко кутии или съответно повече багаж, който може да побереме вътре. Като самата чанта е сравнително дълбока и мисля, че по-тесни кутии
може да влезат и от по-големия размер. Съответно, правиме извод, че самата чанта не е чак толкова голяма, но е изключително добре премислена, защото имаме място за вода, имаме допълнителен аксесуар като карабинер, стракащ механизъм, който води към по-малкото отделение, в което може да прибираме нашите лични документи и съответно големия джоб, който може да го използваме като такъв за примамки. Забравих да покажа, също така и тази чанта имат място за покет. Като ето сега ще представя как се използва самото отделение. Кохера се поставя по този начин и се залепва. Тук няма шанс от изпадане, като това е изключително полезна опция от Sakura, защото те са предвидили за нас къде може да оставяме кохерите ни, а не в общите отделения при кутии и лични вещи. Показвам и още един незадължителен аксесуар от Smith, но много полезен такъв. Именно рулетка, върху която може да си закачиме определени вещи, като пинцета, разбира се, като ноктурезачка, като кохер. И може да бъде много полезен за рибовни елечета, за панталони и други места, по които може да се закачи самата рулетка. Рулетката е на марката Smith. Разпъявалността е до 75 см, като завършва с изключително здрава щъркалка, върху която механизмът е изключително лесен. Както виждате, тук се кликва по този начин и щъркалката бива отворена. Ето. Отворихме щъркалката. Тук може да закачим каквото ни потрябва. Ето, в случая аз мога да закача моя кохер. И след това, вече след като съм го закачил самия кохер, штракваме наново вътре, обратно самия клипер и вече сме готови за слагаме си, разбира се, рулетката някъде по елечето или където и да е, и вече използваме кохера. Той ни виси, като нямаме проблеми по съхранението му. И сега ще приключим темата за рибовните аксесуари и, разбира се, днешния клип с два много приятни кепа, които ще ви представя днес. И именно темата за кеповете. Кеповете са нещо изключително важно в нашия рибовен излет, като в много от случаите нямаме ли кеп, има вероятност да изгубим рибите. А ако кепа не е удачен или не е изчислен добре с размера на рибите, може в някои от случаите да ни свърши и да ни изиграе една много лоша шега. Затова винаги трябва да преценяваме какви риби има във водоема, до каква големина стигат те и дали може да ги побереме в нашия кеп, който сме предвидили за определения риболов. Предимно се използват кепове с силиконова мрежа или такива с по-голяма дупка, като сега ще ви покажа един дървен кеп с силиконова мрежа, ето го, и другият, който е с плътна мрежа и пластмасова рамка. Представям ви първият кеп, който е предвиден по принцип за рибов на пастърва, но върши и добра работа при рибов на кефали, на щуки, на костури съответно, като самия кеп е много приятна изработка на марката Garbolino с силиконова мрежа, изключително приятен кеп. Мрежата не е особено дълбока, като кепа не е с дълга дръжка. Тук, именно за това казвам, е добре да се използва такъв кеп при рибова на пастърва, именно на река, защото рибите стигат до вас преди да ги кепнете. Докато ако трябва да се използва кепа при други ситуации, да кажем при по-стърми брегове или рибата е малко по-далеч от вас, горещо не препоръчвам този тип кепове, а следващия такъв, който ще ви представя, защото в много от случаите дръжката е къса. Дълги дръжки не се използват на река, затова именно този кеп е направен за река. Така че ако ви трябва кеп, това е едно много добро решение, защото кепа е една много добра изработка. Дръжката е дървена, изключително качествена направа. Като виждате и рамката е от дърво. Много приятен, много лекичък кеп, който се мисля, че за цената, която му е определена, кепа наистина си заслужава. Главата на този кеп, а именно от началото до самия му край, е от порядъка на 41-42 см, като този кеп мисля, че ще свърши работа и за по-едри пастърви, които надявам се през новия сезон ще има в нашия канал и ще бъдат уловени цяло лято. За момента обаче може да си останем само с мечтите и надеждите, като целта ни е да се подготвяме по толкова добър начин, че като дойде сезонът да може да сме подготвени и съответно да няма издънки. Аз обичам да си подготвям нещата от по-рано, затова
показвам именно от сега аксесуарите, които използвам, като разбира се тези, които ви показах и до момента, са много, много, много подходящи и за зимния сезон. Последен аксесуар показвам за кепа, той върви с ето такъв ластик, който може да се закачи на гърба. Разбира се, това е при рибовните елеци и пристига с оригинален магнит. Магнит е отново на Мейхо, изключително здрав. И на края на магнита има карабинер. И последният кеп, който ще ви представя, както виждате, много добре опакован. Сега ще ви представя неговото разпечатване и как този кеп е изключително полезен в доста голяма част от ситуациите. Ето, че разпечатахме и кепа, като сега ще ви представя как може да го използва и каква работа ще ни свърши той. Както виждате, в сгънато състояние той е изключително прибран и удобен. Кепа е изключително лек. Като сега гледайте внимателно. Кепа се сглобява по този начин, като главата му е изключително здрава и добре направена. Главата му няма опасност от счупване, сгъване, какъвто и размер да е рибата. Дръжката тук е малко по-дълга от предишния кеп, като предполагам може да видите, мрежата на самия кеп е плътна. Мрежата е с по-малка дупка, но ако ловите с седенични куки, това не е проблем, защото рибите няма как да ви оплитат куките в мрежата и няма как после да има разплитания под няколко часа. Кепът е изключително качествен, като той е на марката Серт и горещо го препоръчвам за щукарски риблов, за риблов на затворен водоем тип Ейрия и разбира се, понякога може да свърши и в рибола на мирни риби. Кепът е изключително прецизен, като дръжката му е ултра лека, тя е алуминиева, като главата му е изключително здрава и тук вече може да видите конструкцията на кепа, която е триъгълна. Кепът този път е по-голям от предишния и тук вече може да говорим за една идея по-големи риби от предишния. Също така върши работа и за отлодка, като примерно отлодка може да се търси бели риби и кепа е сравнително добър размер именно и за тях. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако сте го харесали и все още не сте ударили по един палец нагоре, направете го, за да може да достигнем до по-голяма аудитория и напишете долу в коментарите вашите въпроси или излети, които искате да гледате в моя канал. Разбира се, отворен съм към въпроси, задавайте ги или на лично съобщение, или тук, в моя YouTube канал. Всички продукти от клипа ще може да намерите в рибол магазин Band Fishing, като те са представители на изключително много марки и там има абсолютно всичко за вашия риболен излет. Обещавам ви, че няма да бъдете разочаровани, затова ако искате да ме подкрепите както развитието на канала, така и самият магазин, пазарувайте именно оттам, защото няма да съжалявате. Благодаря ви още веднъж за гледането и до нови срещи!